Здравейте, приятели! Това е втората ни среща за месец ноември. Днес имам към вас по-специално предложение, а то е да станете свидетели на музикалния филм, който направихме за четвъртото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2014. В него взеха участие над 90 колектива с 2000 изпълнители. Те бяха представители на различни държави от целия свят – Индонезия, Иран, Армения, Турция. Имаше състави от Хърватска, от Русия, разбира се, от България. Всички етнографски области на страната бяха представени. Предстоят ни интересни минути, на които ще се насладите всички вие. Палитра от световен фолклор. Изпълнение на световно ниво. Послание за световен мир. Това е световният шампионат по фолклор World Folk. Четвъртото издание на шампионата се проведе от 21 до 31 август 2014 година и прие домакинството на едни от най-живописните курортни градове на Южното българско Черноморие – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Тук, на гостоприемния Черноморски бряг, наследник на древни цивилизации и кръстопът на хилядолетни култури, над 2000 изпълнители от 90 фолклорни състава, представители на десетки държави, дадоха израз на стремежа си да съхранят, но и да продължат традициите си. Организатори на Световният шампионат по фолклор World Folk са Световната асоциация на фолклорните фестивали, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Световната фолклорна академия. Сред медийните партньори на шампионата и тази година беше интернет-телевизията Еврофолк, която излъчи на живо в глобалната мрежа всички концертни изяви на участниците, с което шампионатът спечели телевизионни приятели от целия свят и продължи да се утвърждава като модерна форма за запазване и пропагандиране на фолклорното изкуство. Характерна особеност на Световния шампионат по фолклор World Folk е засиленият състезателен принцип, превърнал се в стимул за качествено представяне на фолклора и в мотивация за участие на музикални изпълнители от различни държави и континенти. Здравейте! Ние сме от фолклорен ансамбъл Джантари Гита, като листива Индонезия. Тази година сме сборна формация от фолклорна група Джантари Гита, фолклорна група Анксана Прабала и SMP Lab School Сибурур. 59 човека обединяваме усилия за този световен шампионат по фолклор. Около 6 месеца преди да дойдем тук, репетирахме всеки ден, почти всеки ден по 4 часа на ден. Част от танцорите в състава са за пръв път в България, но други от нас миналата година също идвахме и участвахме в Европейския шампионат по фолклор. Чувстваме се прекрасно. За трети път се представяме с ансамбъл Кокле. Работихме много. По 3 пъти на седмица се събирахме и репетирахме общо по 9 часа на седмица. Като студент в Ереванската консерватория много се радвам, че участвам на тази световна сцена. За пръв път участвам в такъв фестивал и това ми дава стимул да бъда по-добър като изпълнител.
Здравейте! Ние сме от Индонезия, от университета UKM Сенитари Хасанудин. Дошли сме да покажем нашите традиционни носии и танци от Индонезия, по-специално от Макасар. This competition it's so important for us because this competition. Този конкурс е важен за нас. Ние започнахме подготовката за идването тук преди 2 години. Положихме много труд и дойдохме, за да покажем резултата от него. Световният шампионат по фолклор World Folk е част от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. Асоциацията е създадена през 2007 година със седалище Велико Търново, България. И в нея членуват 110 фестивала, провеждани в Лондон, Париж, Рим, Москва, Санкт-Петербург, Барселона, Прага, Будапеща, Охрид и в много други градове. От 2009 година EAF започна изграждането на мрежа от шампионати по фолклор, структурирани на географски принцип. Шампионатната система включва конкурси, провеждани на национално ниво, сред които Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк Велико Търново. Регионален шампионат е Балканският шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, провеждан ежегодно в Хисаря, България. Континентални шампионати от системата на EAF са Европейският шампионат по фолклор Еврофолк Бургаска област България, Азиатският шампионат по фолклор Улан-Батор, Монголия. От 2012 година EAF е авторизирана организация, ползваща оценителната система на световната ранглиста по фолклор на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Право на участие в Световния шампионат по фолклор World Folk имат състави и индивидуални изпълнители, преминали строга селекция и получили специална покана за участие в престижния форум. Моите ученици за първи път бяха на националния шампионат в Велико Търново. На следващата година отидахме на Балканския шампионат Жива вода в Хисаря. Там спечелихме гран-при, там получихме 1000 евро награда, с която ние успяхме да направим съпроводите на тези песни, които изпълняваме, и да дойдем на световния шампионат. До този световен шампионат стигнахме най-вече с много труд, с много работа, но бяхме номинирани още в Велико Търно да бъдем представени на световния шампионат. Преминахме през няколко етапа в Велико Търново, на Балканския шампионат, Хисаря. Косваха много усилия, много репетиции с голям подбор на песните. Стартът на четвъртото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk беше даден с официално откриване на 22 август на сцена Арена в Свети Влас. Добър вечер, уважаема публика, скъпи гости и участници! В този момент на нашата сцена са скъпите ни гости от Русия! Аплодисменти за тях! Иран! Иран! Хърватска. Най-многобройните чуждестранни участници от далечна Индонезия. И разбира се, представители на страната домакин България. През следващите дни в концертите на шампионата очакваме да се включат и колективи от Армения, Турция, Грузия и много други държави. Аплодисменти и за тях! В рамките на официалното откриване поздрав към участниците и зрителите отправи госпожа Цацлар Баатар, директор на Азиатския шампионат по фолклор Улан-Батор, Монголия. Добър вечер на всички! Първо бих искала да изразя своето убеждение. България е прекрасна страна, в която да бъдат поканени и да бъдат заедно всички тези прекрасни, талантливи фолклорни изпълнители. Госпожа Баатар изрази още и своята увереност, че сцената на Световния шампионат е мечтана сцена за всички артисти от всички държави, и лично поздрави господин Калоян Николов, президента на Световната асоциация на фолклорните фестивали.
Разбира се, искам да изразя и невероятната си благодарност към господин Калоян Николов за инициирането и организацията на този фантастичен фестивал. България трябва да се гордее с вас! Публиката и участниците на 4-я световен шампионат по фолклор имаха възможност да чуят и част от поздравителния адрес, изпратен до организаторите от генералния секретар на Международната организация за фолклорни изкуства ИОФ ЮНЕСКО Джордж Францен. Скъпи приятели в областта на фолклорното изкуство! През последните 35 години Международната организация за фолклорно изкуство ИОФ заедно с ЮНЕСКО и Икономическия и социален съвет на ООН насърчава опазването на нематериалното културно наследство. ИОФ и ЕАФ са определящи за стандарта на сътрудничество. Ние обменяме информация, стратегии и възможности в стремежа си да постигнем повече от нашите цели. Ние сме решени да работим заедно, за да се запази нематериалното културно наследство на човечеството. Лирично обращение към гостите на шампионата направи господин Вълко Любенов. Ще отшумят годините като поток. Неуловимо, удивително и всичко, дето днеска е действителност, ще тъне утре в прах дълбок. Ще можем ли тогава ние, причистени на времето от сребърния прах, да потвърдим заучените истини с правдата на сетния си дъх? Да, ще можем, вие го казвате всички, които присъствате. Фолклор, народопис. На добър час на всички! Веднага след изказването си, господин Любенов връчи на господин Калоян Николов едно от най-високите отличия на ИОФ. Сертификатът за сътрудничество с организацията се дава на ръководители на институции с принос в развитието на световната култура. Welcome to all participants. Искам да пожелая на всички участници да бъдат живи и здрави. Имам високата чест да обявя 4-я световен шампионат по фолклор World Folk 2014 за открит. Световният шампионат по фолклор World Folk е създаден с идеята да обедини усилията на хиляди изпълнители на народни песни, танци и обичаи в съхраняването на фолклорното музикално изкуство. В това четвърто издание участие взеха фолклорни изпълнители, твърдо решени да представят традициите си на световна сцена, да популяризират културите на своите народи, да подчертаят своята идентичност, но и да почерпят опити и вдъхновение и от други артисти на сцената. Ние видяхме много култури, различни култури от различни страни и това е много ценно за нас. За първи път виждаме участието на Индонезия. Останахме страшно много очаровани. Направихме си общи снимки. Много ни бяха интересни и участниците от Иран. Великолепен глас, великолепна музика, ритъм. Много хубаво пяха и представителите на Армения, Триот. Браво и на българите. От всички възрасти имаше участници. И малки деца, и възрастни хора. Изумена съм от това, че хора на по 70 години излизат да танцуват. И мисля, че ще взема пример от България. Това е международно състезание. 90 групи от 21 страни. Можете ли да си представите? Ние обменяме култури. Както знаете, културата това са нашите корени. Нашите корени трябва да бъдат пазени. Фолклорът има много, много голямо значение за една нация. Всяка нация има свой фолклор и трябва да го съхранява, да го предава от поколение на поколение. Много е важен фолклора, традициите, обичаите за оцеляването на една нация. Без това аз не мога да си представя един народ, що за народ може да бъде без традиции и обичаи. Фолклора е движещата сила за нацията. Ако фолклора загине, ако той изчезне, просто тази нация няма да съществува. Това е нашето минало, настояще и бъдеще. Така би го определила. Има една поговорка, че ако не знаеш откъде идваш, не знаеш и на къде отиваш. Если мы не будем знать, ако не познаваме корените си, ако не познаваме традициите си, то никога няма да можем да предвидим какво ни чака за напред.
съпътстващата програма на 4-тия световен шампионат по фолклор World Folk 2014 включваше дефиле, което се проведе на 26 август в град Обзор. То привлече вниманието на многобройните туристи с атрактивността на различните култури, но и с посланието си за толерантност и приятелство между народите. Регламентът на световния шампионат по фолклор World Folk е базиран на конкурсния принцип и идеята за високо качество на сценичните изпълнения. За втора година председателското място в Международната журираща комисия беше поверено на професор Николай Кравцов, декан на факултета за народни инструменти към Държавния университет за култура и изкуство в Санкт-Петербург, Русия. Членове на журито на 4-тия световен шампионат бяха маестро Георги Янков, музикален специалист, и господин Валентин Халваджиев, хореограф, България. Почетни членове на журиращия състав бяха госпожа Лариса Симеоновна, катедра оперна режисура на Санкт-Петербургската консерватория, Русия, госпожа Цацлар Баатар, директор на Азиатския шампионат по фолклор Улан-Батор, Монголия, и госпожа Марияна Нуцова, програмен директор на Еврофолк ТВ, България. Длъжността арбитър на журито зае господин Вълко Любенов, доктор хонорис кауза по фолклорна музика и танци, почетен деятел на културата на Международната организация за фолклорни изкуства към ИОФ ЮНЕСКО. Регламентът на шампионата определя оценяване на колективите в 9 категории, структурирани по жанрове и в 2 групи според възрастта на участниците. Наградният фонд включва грамоти за достойно представене, дипломи за съществен принос за съхраняването и развитието на световните фолклорни изкуства, званията «Откритие» и лауреат за индивидуални изпълнители и групи, титлите «Маестро» и «Маестро-академик» за заслужили художествени ръководители, дипломи за приемственост между поколенията на името на вдъхновителя и създателя на музикални празници «Еврофолк» Илиан Николов. Златни, сребърни и бронзови медали в отделните категории, както и титлите «Световни» и «Вице-световни шампиони». Участниците не скриха радостта си от оценката на журито. Бяхме пълни с енергия и бяхме готови да спечелим златните медали. Ние сме радостни, че сме на този световен шампионат по фолклор. Да си признаем, дойдохме за медал. Всеки състав се стараше да покаже възможно най-доброто и най-атрактивното, което има от репертуара си. Дойдохме с много емоция, с много така хубави чувства в обзори, се надявахме да имаме успех тук на тази сцена и го постигнахме.
Участвахме в дефилето, след това се явихме на сцената. Много добре подготвена сцена, с чиста апаратура, организаторите прекрасни. И ние нямаше нищо какво да направим друго, освен да пееме хубаво. Целият състав е щастлив, че отново спечелихме най-престижните награди. С това, че съхраняваме най-вече традицията, така каквато са ни я предали и така каквато ние ще я предадем на нашите поколения. Чувстваме се много добре като победители. Работата на журиращата комисия на Световния шампионат по фолклор World Folks се базира на правилата за оценяване от регламента на Световната ранглиста по фолклор. Едно от най-високите отличия е номинацията Златен Орфей, която осигурява участие на номинираните състави и в класирането за гран-при на шампионата. Журито на четвъртото издание на форума отсъди престижното отличие на 14 фолклорни състава. След определянето на носителите на номинация Златен Орфей, в последния ден на четвъртия световен шампионат по фолклор World Folk се проведе специално заседание на журиращия състав. Задачата на журито беше да определи общото класиране на номинираните състави и да излъчи победителите, които да удостои с бронзовия орфей на шампионата, сребърния орфей и гран-при Златен Орфей. За прецизната работа на 7-членната журираща комисия бяха предоставени телевизионните записи на отличените колективи. Класирането се извърши чрез гласуване по 10-точкова система и по 4 критерия – сложност на изпълненията, качество, визия и сценично поведение. С единодушие ли беше определен носителя на голямата награда? Мы общались в кулуарах и с членами жюри. Ние разговаряхме с колегите през почивките и нямаше съмнение за никой от нас, че това е изключителен фолклорен ансамбъл и че мнението на единия не може да не съвпадне с мнението на другия. Я думаю, что это тот счастливый случай, когда все объединяется под различными аспектами, которые связаны фольклорное искусство. Мисля, че победителите имаха предимство от съвкупността в различните аспекти на изпълненията си. Музиката, танца, песента, изкуството на движенията и, разбира се, отношението към това, което правят. Това са уникални неща в нашата фолклорна сфера. Пълните резултати от заседанието на журито бяха обявени на официална церемония, предхождаща финалния гала-концерт на номинираните състави. Добър вечер, уважаема публика, скъпи гости и участници! Наши гости в тази специална вечер са негово превъзходителство, посланникът на Индонезия, господин Бунян Саптомо. Аплодисменти! И културния аташе на Иран, господин Мохамед Али Кияни. Сред нас, разбира се, е и господин Калоян Николов, президент на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Дами и господа, журиращата комисия е с председател професор Николай Кравцов, декан на факултета за народни инструменти към Държавния университет за култура и изкуство в Санкт-Петербург. Скъпи приятели, ето че този прекрасен празник на народите от целия свят приближава своя край. Тук, на българска земя, всеки отдаде своята душа и сърце и мисля, че това е направено с голяма любов. Искам още да кажа, че ние, журито, сме в възторг от вашите изпълнения и вашето изкуство. Затова поздравяваме целия свят по случай народното изкуство и музикалната култура. Благодарим ви много, България! Дами и господа, скъпи участници, официалното награждаване на номинираните състави започва с връчването на специалните награди. Първи своята награда ще получи Накмех от Есфахан, Иран. Колективът е отличен по критерии сложност на изпълненията. Продължаваме с втората специална награда. Тя е отсъдена
по критерии качество на изпълненията и е за ансамбъл Изворче, Крумовград, България. Ред е на третата специална награда. Тя е за визия и е за кукерски клуб Златните мечки, Челопеч, България. Днес на своето заседание журиращата комисия отсъди още специална награда и за сценично поведение. Тя е за Коклер, Измир, Турция. Специална награда ще бъде връчена за запазване и развитие на музикалните фолклорни изкуства. Тя е за Garuda Muda Folk Music Ensemble, Джакарта, Индонезия. Следва наградата на интернет-телевизията Еврофолк, медиен партньор на шампионата. Отличието е за ансамбъл Смирна, Измир, Турция. Стана още една специална награда и тя е на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Наградата е за солистите от iFolk от Държавната музикална консерватория Ереван, Армения. Преминаваме към обявяването на първите три места от класирането на номинираните състави. Третото място на световния шампионат по фолклор World Folk 2014 е за детски танцов ансамбъл Данк, Москва, Русия. Бронзовия медал на шампионата и бронзовия орфей ще връчи госпожа Цацлар Бадар. Второто място е за UKMA Макасар, Индонезия. Съставът получава сребърния медал на шампионата, титлата вице-шампион за 2014. Сребърния орфей връчва господин Николай Кравцов, председател на журито. Първото място на световния шампионат по фолклор е за Джантари Джита, Джакарта, Индонезия. Съставът получава златния медал на шампионата, титлата абсолютен световен шампион за 2014. Златният орфей връчва господин Калоян Николов, президент на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Господин Николов сега ще връчи и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. Добър вечер на всички. Изключително съм радостен, че четвъртия световен шампионат по фолклор завърши така добре. Радвам се, че повечето от участниците са доволни, щастливи. Надявам се и всички зрители да са останали доволни от видяното. Най-важното в наши дни, в тази бърза галопираща информационна среда, е да запазим своята идентичност. Изключително съм щастлив да обявя края на четвъртия световен шампионат по фолклор World Folk 2014. Благодаря на всички и живи и здрави да бъдете! Четвъртият световен шампионат по фолклор World Folk вече има своя страница в културната история на човечеството.
И в самия край на шампионата, сред радостта на участниците, се открои общото убеждение, че толерантността и зачитането на културното многообразие е правилната посока за запазване на мира, създаването и утвърждаването на приятелство между народите. Добър вечер! Мен ептеда бомбани райзане фарханги Джумхури Ислами Иран. В началото, като културен аташе на Иран в България, искам да благодаря на организаторите на фестивала и най-вече на господин Николов. На господин Николов, както и на всичките му колеги, които работеха за този фестивал, за да допринесат всички тези култури да се съберат и видят на едно място. Нашата група е от областта Есфахан, една област с много развита култура. А Иран е държава, в която културата е на над 7000 години. Богата култура. Аз се радвам, че културните отношения между Иран и България са на много добро ниво. И ние ще бъдем доволни, ако същите български групи, които видяхме тази вечер, ги видим и в Иран. Благодаря на всички организатори отново. Добър вечер! Днес се радвам, че тази вечер големи културни групи от Индонезия участват този фестивал. Надя Фамисе, Честова, участи, че може да се развива познанието на двете култури. Благодаря ви, приятна вечер. Хрониката на шампионатната система, световният шампионат по фолклор World Folk 2014 ще бъде записан с 7-6 часови конкурсни програми и десетки часове телевизионни записи от концертните изяви на участниците, интервюта, репортажи, аудиозаписи и заснемане на видеоклипове. Равносметката включва още няколко съпътстващи събития, сред които ретроспективна фотоизложба, световно фолклорно изкуство, дефиле, официални церемонии, заседания, екскурзии. Четвъртият световен шампионат по фолклор ще остане и в спомените и впечатленията на хилядите участници. Организатори, млад! Браво на организаторите! Всичко беше точно. Впечатленията ми са отлични и искам да дойда тук отново. Организацията на ниво спор няма. Всички състави са на ниво. След като са достигнали до този форум, значи са на ниво. Очаровани сме. Very good, very nice. Много хубаво, много приятно, много интересно ни беше. Успешното четвърто издание на световния шампионат по фолклор World Folk дава надежда за неговото развитие и утвърждаване. С волята и опита на организаторите и с партньорството на голям брой медии, организации и институции, перспективата шампионатът да се превърне в традиция изглежда благоприятна. На тръгване подкрепата си изразиха и самите участници. Много съм благодарна за това, което получихме като награди, като внимание, като емоция. Това са страхотни неща. До година да ви очакваме ли? Естествено. Напълно. С 100%. До нови срещи ние пожелаваме на организаторите на този фестивал, пожелаваме много успехи и на тях, а колкото до нашите награди благодарим за оказаната чест и наистина това е голяма мотивация за нашите участници. Спасибо вам, до новых встреч! Разбира се, че ще дойдем пак. И се надяваме, че ЕАФ ще направи такъв шампионат и в Индонезия. Ще ви чакаме!
Невероятна е емоцията по време на световния шампионат по фолклор. Надявам се, че сте успели да я доловите. Сега обаче ще трябва да преминем на друга вълна. Ще слушаме обаче отново хубави български песни. Тези четири песни, които участват в класацията ни песен на месец ноември. Вижте кои са те. Чичовите коне на пайван паса, тукиман, тукиман, туки ли бе на фидания, я гаганат, зубе ли бе босо. Чичовите коне на пайван паса, тукиман, тукиман, туки ли бе на фидания, я гаганат, зубе ли бе босо. На пайван паса, на далеко глеза, на тиман, тукиман, туки ли бе на тиман, я Тутиман, тутиман, тути либе на фидания, я гагана, зубе либе босо, чичувите коне. Yeah.
Приятели, сега е време да се разделим. Ще ви припомня, че имате възможност да гласувате за любимата си песен на телефон 062 62 34 64 или да ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, кодът на старата столица е 5004 за Балкан Фолк. Може да ни пишете и в интернет. Там адресът ни е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Пожелавам ви много топлина в студените вече зимни дни. Thank you.